На времето имаше една така доминация с създаването на купата на европейски шампиони. Тогава Реал Мадрид доминираше изцяло края на 50-те години и после... Внимание, дами и господа! Уважаеми приятели, вашите погледи надясно. Там очакваме огромния червен автобус, заедно с трофея на него. Ето го и този автобус! Ваши аплодисменти за... Ето ги го имате! Фабио Капело! Робер Пирес! На живо всичко това се случва на живо пред вашите погледи, уважаеми приятели. Фабио Капело и Робер Пирес показват оригиналната купа на Шампионската лига. Велики играчи, велики шампиони! Още веднъж вашите аплодисменти! Фабио Капело, Робер Пирес! Ето го и българския Фабио Капело и пред Робер Пирес. И след господа, Робер Пирес и Фабио Капело влизат с шампионската УЕФА Шампионска лига. Това е оригиналната купа. Моля! Аплодисменти! Уважаеми приятели, незабравимо зрелище е това! Welcome, Mr. Capello. A few words for Bulgarian fans of the tournament, of the trophy. It's fantastic trophy. It's fantastic go around the different countries and to meet a lot of people. Thank you very much to stay here with us. Няма нужда да ви превеждам. Monsieur Pires, a few words from you. So yeah, I think it's very important for you because Mr. Capello and so we bring the trophy for you. I know the Champions League is very important competition, so enjoy the trophy. You can take the picture, you can touch the trophy. So enjoy it. Thank you for the warm welcome. Thank you. Благодарим за топлото посрещане, Робер Пирес. Още веднъж вашите аплодисменти за Фабио Капело и Робер Пирес и оригиналната купа на УЕФА Шампионска лига. Нека да ви изпратим, уважаеми приятели. Огромна чест ни оказаха и Фабио Капело, и Робер Пирес да бъдат тук сред нас. Казваме оревуар на Робер Пирес. Arrivederci, Фабио! Обаче купата остава при нас да си тръгва. Хайде, заповядайте! След малко чакайте, сега се чакате да... Приятели, нещо, което пропуснахме да ви кажем. Голямата изненада, комплимента на Фабио Капело и Робер Пирес на всички фенове. Те остават един час още с нас вътре, палатката. Ще дават